За утре като те види, брат. Това съм учил, че ще ги играя, бе. Момче. Изкараш си български. Бе. Това не истина. А тата учил ли си да игра кючак? Как? Сега няма това да го бия на кючак, бе. Това сега не се прави. Видиш ли? Ма гледам тъпо ще прави. Това ми е трудно, не мога да се разбера. Мале, комши ще кажа, това да ти чига не бе. Веско! Гашок? Брат, ма глед свинето ще прави. Единствено не мога разбера какво говорят, брат, ама... Играй, брат. Кашон ще игра. Не пусти на него въпрос.